Криси! Нещо си измислил пак магария някоя, но не знам каква ще е тя. Магарика, дай ръчичка, тато. Дай ръчичка. Ти какво правиш, бе, тати? Някой те води тебе. В количка се водиш на втора авеню. Леле. Криси. Ти обичаш май да те снимат, аз разбирам. Тук е един трафик с още едно бебе. Айде, татинце. Айде, чао. Видим къде сме в момента. На 69-та улица. Here's мами. Еми, 69-та между второ и Тръмп. Его горе там Тръмп. Палата не се вижда почти от тук. А не, то нататък още. 67 сме, значи. Абе, друга да има да вози някой в количка.